Здравейте на всички ютубъри. Това ще ми бъде първия влог и ще започна с това как се казвам и на колко съм и къде живея. Сега, аз се казвам Николас, живея в София, на 14 години съм, уча в Национална гимназия по фотография и полиграфия, влезъл съм с графичен дизайн и повече не знам какво трябва да кажа и от много време се каня да направя влог. Затова всички влогове, които качвам, са лично удовлетворение и забавление. Във всеки влог ще влагам много усилия и много време. И се надявам вие да оцените това, което правя, не веднага да започнете да ме пръскате с омраза. Знам, че ще има доста хора, които няма да одобряват това, което правя и ще пишат обидни коментари и ще изразяват неприлични мнения. Ако обидите са основателни, ще се замисля над тях. Но ако са неуместни и са нещо от сорта на това ти гей ли си, изобщо няма да ги вземам под внимание, тъй като не съм човек, който се влияе от хорското мнение. Надявам се първият ми влог да не ви е бил прекалено скучен, но целта им беше просто да ви се представя накратко. Ако имате някакви коментари към мене, може да ги задавате долу в коментарите или на лично съобщение. Също така, долу в описанието на клипа ще оставя в Facebook, ще оставя и на Tumblr, ще оставя Ask, може да не го оставя, не знам. И ще оставя още няколко линка, ако искате да ги харесате, да ме добавите в приятели и да. И да кажа още един път, ще продължавам да правя влогове. Надявам се, пак ще кажа, надявам се да са ви интересни, надявам се да няма много хейтвания и просто всичко да бъде окей и да се забавляваме, така както аз се забавлявам, когато правя влога. И чета на 2013 година да ви мине хубаво, много здраве, много късмет и всичко, което сте си намислили, да си го сбъднете през тази година. Чета 2013 година.